състезателка по танци и инструктор по танци, вие сте идеална кандидатура за някое спортно училище. Спецификата на този клас и опита, който имате, карат да си мисля, че никак няма да ви е лесно. Госпожо, няма ли да кажете нещо? Вълнувам се. Да не сте си купила нова перална. Приключението, което ще изживеем заедно, не вълнува. Но да ви кажа, това приключение хич няма да ви харесва, ако не ми слушате. Аз вас? Някакъв проблем в работата ли? Не, всичко е наред. Сигурно се е побъркали. Не разбрах. Изроди. Идиоти. Защото го няма вече ония ред. Като си гамен, намалено поведение, последно предупреждение. И хайде. Радвам се да ви видя, госпожо. Симона Александрова. Какво ти е мнението за? Дете на много богати родители, с голямо самочувствие, красива, център на внимание. Внимавай с нея. Няма за какво да внимавам. Нито съм и съученичка, нито съм и съперница. Само дето вашето мнение въобще не ме интересува. За едно сте права обаче. Няма да ме коментирате, нито мен, нито моето поведение, защото не сте ми майка. Какво направихте вие, госпожо? Съсипахте? Честно дума, госпожо, тия дрехи изглеждате на 25 макс. Един клуб, който събираме малко музика, Нека дойде да я видим колко е бива в танците. Нали е танцорка? Винаги искаш всичко да имаш. Това за тебе е вреда на нещата. Гледаш към мен, но не ме забелязваш. По-добре продължавай нататък. Винаги искаш всичко да имаш. Това за тебе е вреда на нещата. Гледаш към мен, но не ме забелязваш. По-добре продължавай нататък. Аз мисля, че вие би трябвало да се насочите към друга професия. Много си хубава. Благодаря ти. Ти какво бе? Нещо на мутра ли се правиш? Ти, защото не изглеждаш като мутрес. Моля? Take it how you want it, give it to you G straight and I'm now beast. I am not a human being.